Мисля, че това е палитрата, която най-добре олицетворява мен. Един пъстър, красив хаос. С тъмна страна. Здравейте и добре дошли в най-шумния и бързо говориш бити канал в YouTube. Аз съм Мики и отново сме на тема комерциализъм и харчене на пари, които нямаме. Йей! Ала имам пачки, пачки по 100 тачки. Ала няма пачки. Предишния месец беше безкрайно консуматорски, тъй като ми се отдаде възможност да се върна в града, в който съм била студентка за известно време. И познавайки ме, познавайки всички магазини там, се случи това, което предстои да ви покажа. Мисля да започнем от това, което е на лицето ми. В частност, на устните имам ето този Holographic Lip Topper на Collection Cosmetics Glams, като топър за устни с холочастички, които са лилаво-синички. Подобни има на Катрис, само че имат повече розовки и златисти частички. Този имаше синички, имаше няколко цвята. Аз взех този, който е син, of course. Повечето от нещата, които са гримове, са от Superdrug. Много от тези марки може да ги намерите в ритейлър сайтове, посреднически, тип Beauty Bay, Clothing, Beauty Selfridges и така нататък. Някои от които ще оставя долу в описанието. И можете съответно да си ги поръчате или с доставка до България, или чрез посредник, или пък ако сте късметли и да имате приятели в чужбина, да ви ги закупят. Показвам ги ви, защото са интересни, защото наистина много от тях може да си намерите и защото има сини работи. Другото нещо, което имам в момента на очите и съм ви показвала вече е... Кое съм ви показвала? Аз съм ви показвала ето този цвят, който е цвят Луна. Това са течните сенки на Bari M Holographic Eyeshadow Topper. Имам лип топър и айшадъл топър, яко. Те са 4 броя цветове в колекцията, аз имам 3 от тях, защото последния беше лилав и ми се стори, че преклено ще си прилича с Луна. Знаете, че наистина някой продукт ми е любим, щом за втори път ги показвам и даже ги имаше в онова интервю мое с сайта Societe Anonyme BG. Показвала съм ви Луна, само че майка ми го приватизира и затова отново ви ги показвам, тъй като вече ти купих и другите, всяко други цветове. Ето, примерно, Астероид и Луна колко много си приличат. Ако ги гледате по-отделно, без да ги слагате един до друг, пък съвсем няма да може да прецените разликата. Ще ви ги сложа, защото са безкрайно яки, но можете да видите красив сложен тук. Това са течни сенки, които наистина са безкрайно удобни за работа, тъй като не засъхват. По начина, по който примерно засъхват сенките на Катрис, които също съм използвала в канала, но те сякаш от един слой и става супер плътно, който от една страна е добре, но от друга страна е трудно да се блендва, докато тези могат да се блендат с чечица бързичко и не засъхват напукващо се, както примерно очните линии на NYX. Докато това се случва с течните сенки на Катрис. Малко са трики за работа, въпреки че са безкрайно красиви. Това са на Катрис. Аз съм голям почитател на течните сенки, защото много лесно стават някакъв красив и зашеметяваш грим с тях. Примерно в момента имам просто блендинг цвят и съм си сложила тези сенки на очите. И е много лесно да се работи, нали, в случай, че са по-като мали изглежда толкова яко. Та е много лесно да се работи с тях, ако не са такива като на Катрис и бързо да създадете някоя по-якичка визика. Друго нещо, което имам, този път от Boots, което е другата дрогерия в UK, също и аптеки, е един сингъл от старата колекция на Obsession Makeup, които са под бранд на Revolution Beauty. Вече ги свалих от пазар, но показвам сянката, защото смятам, че е безкрайно подходяща за сезона. Много приятен винено-бордо цвят. Тези между другото бяха 2 паунда, ако случайно ги видите в сейл в сайта на Revolution, препоръчвам, купих и на майка ми, само че друг цвят. Наистина може да си вземете, понеже 100% ако ги има, ще ги намалят още повече от 2 паунда. Това е голям дил. Сянката е доста голяма, както виждате. Цвета е просто... Да, тук вече го направих, ма хайде ще го повторим. Много ми харесва. И е подходящ според мен както за есента, така и за зимата, ако вие си падате по-под розово-червенещи цветове, отколкото по ярко-червеното тип коледна звезда, примерно. Още нещо от Revolution, което имам и това мисля, че ако гледате серията
Да, или бай на новите гримове, знаете, че много исках да си го купя и си бях наумила, че ще го взема. Е, това са от луксозните хайлайтери на Makeup Revolution. Те пуснаха три такива комплекта. Highlight Compact Opulence, не знам. Пуснаха трички, от които това е хайлайтера. Едно имаше розовеещо, което е, как се казва, руж. И едно, което пак бяха блестящи цветове, но бяха сенки. Аз естествено взех хайлайтера. Granted, наистина изглежда се едно за малко по-топла кожа, по-тъмна или с тен, но това няма да ме спре. Плюс това, ако толкова ви притесняват цветните, по-тъмните, винаги може да бъркате само в тази част. Аз смесвам всичките, но хайде ще ги сложнем. Чакайте да си почистя първо този пръст. И защо винаги бъркам със средния? Майко, това е и се усеща безкрайно меко. Къде да ги сложим? Нямам място. Трябва да почна да си нося гривните на другата ръка. Това определено би ставало и за много, т.е. това би ставало за много смел бронзър. Златното, между другото, е по-студено златно, не е типичното жълто за хайлайтър. И част от причината да си го взема беше заради опаковката. А черното е с брокатени частички и свети като го въртиш така, се облести. Тъй, what is next? Не знам вие на какво мнение сте, но аз предпочитам да си слагам моливи за вежди, отколкото помада или пудра, тъй като помадата сплесква веждите ми, аз имам доста гъсти и ми ги сплесква, а пък пудрата не ми е трайна. Затова започнах да експериментирам с моливи. Купих два на Revolution, от които единия е на самата марка, ето този. Той много прилича на големия на Benefit, който би ви показала, само че и него дадах на майка ми. Има си спули, и има си такава част отпреди. Много ми допада, защото е безкрайно мек и много лесно се работи с него. Той е студено кафяво, защото аз имам по-такива сиво-кафеви вежди, не знам, не мога да ви го кажа. Това е цвят Dark Brown. Между другото, цветовете са доста акуратни. В смисъл, има моливи, които като им видиш цветовете в палитрата, която предлагат, изобщо не са акуратни спрямо цвета на молива, но това е доста акуратно. Личи и на снимката изглежда студено кафяво и е студено кафяво. Много е мек и това, което аз не харесвам в много моливи, като например ето този на L'Oreal, е, че е твърд молива. Опа! Моливът е твърд и издърпва косъмчетата ми. Виждате ли как съвсем тънко се нанесе, докато това е малко по-меко? И ме скуби. Аз не го усещам, не ме боли, но виждам как се отскубват косъмчета в процеса на ползване. Другия, който взех, за който имах по-големи надежди, е на Revolution Pro и е защото и го взех, защото е тънък. Аз харесвам повече и Precision Brow на Benefit. Това е любимия ми молив, просто много пара. Тя са естествено много по-евтини. Проблема ми с този е, че жената в магазина ме подведе и сега ще видите, като надраскам тук по-плътничко, за да го лови камерата. Той е много по-топло кафяво и в момента, в който го нанеса на веждите, си личи, спрямо косата ми също така. Ако се бъде съм краищата някой ден пак, може би няма да е толкова фрапантно, но след като го нанеса и аз го виждам как стават доста по-оранжевещи и шоколадови веждите ми. Но харесвам такива прецизни моливи, тъй като мога да си надраскам bushy brows, както обичам да нося. Сега не съм сигурна кой беше по-евтиния, но и от двата съм доволна. Този също има спули. Само, че не мога да ви кажа кой цвят е, защото съм изхвърлила. Не, знам, Ebony. Беше Ebony. Мисля, че беше Ebony. И нямаше нито един друг от. Нямаше Dark Brown в магазина, бях свършили, аз просто. Да, get on with it. Още нещо, което взех от Superdrug е, тъй като преди използвах праймер на Wet n Wild, бях сравнително доволна от него, след което ползвах. Показвам ги. Ето го праймера на Wet n Wild. Има на дъното, но вие знаете, че аз съм плюшкин и не обичам да хвърлям и да свършвам неща. От този съм сравнително доволна. Не виждам някаква драстична промяна с порите си, но той не е и против пори, ами просто е матиращ. Това съм ползвала на клиник. Пак не виждам драстична промяна с порите си, които основно са в ето тази част. От това, между другото, съм доволна. Той на Elf. Elf има и в. Пак един от тези са. В Cloud Ten Beauty ли имаше?
Не съм сигурна. Наистина ще ви оставя сайтовете долу в описанието. Та, този е Poreless Face Primer. Имам няколко неща на Elf, от които наистина съм безкрайно доволна. Затова реших да пробвам с това нещо. В България още мисля, че го няма. Но имам на Maybelline, в UK го пробвах, праймера, ще му оставя снимчица. Сравних и двата, след като си ги нанесах на лицето. От Maybelline грам не съм доволна. В смисъл, повярвайте ми, аз тук имам наистина много порички. И това нещо ги матира много по, много по-добре. Вече съм го ползвала няколко пъти, особено и за хелуинските видеа, където съм мазах толкова яко, че беше the ultimate test. Чувства се доста така заглаждащо и силиконово, но това е изобщо с основната съставка на тези, които са матовите и poreless праймерите. Те имат силикон в тях. Така розовичко е приятно за flat lace снимчици. Така че от това за сега съм доволна. Също така нямам и пъпки, което е доста добре. But then again, аз доста ексфолиетвам, така че може би това не е фактор. Като цяло основният проблем на хората с тези праймери е, че понеже те са силикон и затварят порите, те ти задръсват по този начин лицето. Но това е така с всички видови гримове, затова е много важно как си почиствате лицето и затова отново ви казвам, че за мен е изключително важно да имате две стъпки почистването. Да си махате грима с мицеларно или с мляко и след това да измивате лицето. Така ще се справите по-лесно с запушването на порите и с мърсотията, която се задържа върху кожата под съответно праймера или там каквото използвате. След това малко дерматологично отклонение да продължим към гримовете. Нещо, от което съм безкрайно впечатлена от Primark, е ето този loose pigment от тази колекция Pure, която имитира нещата на Риана. Това е другия ми obsession последно време, освен течни сенки и loose пигменти, защото с тях може да се правят чудеса. Този съм го ползвала като хайлайтър даже. Сега ще ви покажа. Взимам с пръст, защото всичките ми четки са изпрани и мокри в момента. Разкошен е. Просто е наистина разкошен. Има лек зеленикав оттенък. Според мен е най-евтиният дюк на онзи така обожаван пигмент в бюти обществото на Peaches and Makeup Mermaid пигмента. Те просто са малко out of my budget. Този беше мисля, че 3 паунда, не съм сигурна. И има студен зеленикав оттенък, затова става и за хайлайтър според мен. Зависи с какъв грим сте естествено, но ако сте с нещо тип Poison Ivy грим, в смисъл зеленикавото, да кажем от онази красива палитра на Huda Beauty маничката, или сте с студено-златен, с оранжев грим, това би било много яко, както и за пигмент вътре в ъгълчето на окото също става разкошно. Това, което мога да ви препоръчам при използването на loose pigments е да ги ползвате с dense четка, която е с много сгъстени косъмчета, за да може като разтелите пигмента наистина да се смачкат всички малки прашинки, за да стане лъскаво. Може да го нанасите и с мокра четка, а ако искате да го нанасите като хайлайтър, примерно някаква е такава разпърчетосана малка четчица, би ви свършила добра работа, тъй като можете да въртите на място, за да се смачкат въпросните частички върху кожата и да стане красиво. От Primark грабнах и ето тези толкова красиви гъбички от тази новата им колекция Dusk. Те са 2 за 2 паунда, което е доста добър дил, предвид това, че тази грозна гъбичка взех от AliExpress за долар и нещо. Относно гъбичките, те са много удобни наистина за нанасене на каквото и да било. Трябва да ги спирате обаче често, защото те са пористи и могат да започнат да развиват микроби. Което ми отвежда на най-големия съвет, който мога да ви дам за гъбичките, е, че те имат живот максимум 3 месеца и после, уверявам ви, трябва да ги хвърлите, защото ще започнете да развивате пъпчици и така нататък, понеже както обясних, те са спори и вътре се развиват бактерии. Особено пък ако скъсате гъбичката, директно я хвърляте в бакука, честно ви казвам. Та така, ще ви оставя линки за тази гъбичка, защото съм много доволна от нея. Синя е, мекичка е и беше $1.70, ако не се лъжа, от AliExpress. Оттам грабнах и тази шит маска с нарвали. Обожавам нарвали. Много. Нарвалбласт! Нарвалбласт! И знаеки се, сигурно трябва да видя как някоя кола, не дай си боже, блъска кученце, за да мога да се наградя да го използвам, защото това е преклено яко за да го използвам. Има нещо, което също искам да покажа. Ето нещо, което взех от родните магазини. Много дълго време се борих с тази мода.
Тя мисля, че излезе преди 2 години и през цялото време съм повтаряла, че това не е дреха, а е пижама, че е за навън, не, че не е за навън, че е за вкъщи и най-сетне се предадах и може би сте обърнали внимание, въпочти че всяко хелуиско видео бях с ето този потник, който е от Страдивариус и мисля, че беше 30 или 35 лева, не, май беше 29, не съм сигурна. Черничък, съвсем обикновен пижамен нощница потник. А това нещо, аз как си представям да го нося и как го нося, е имам кожена, фалшива кожа, тъмно-зелено маслено пола, в което го запасвам и слагам дългите бутуши, които са ми над коляното, както и с черен клин по тялото, пак запасано, тъй като аз, нали, assets. И да. Общото така го нося. Аз съм на принципа, че ако нещо разголваш, в случая деколтето, другото трябва да е покрито. Както и примерно ме забелязвате, че може да имам гривни обици и колие, но нямам пръстени. Всичко е умерено. Старая се да е умерено. И затова, ако нося някакво много дълбоко деколте, гледам надолу, примерно краката ми да са покрити обикновено, обаче при мен е обратното, тъй като аз залагам повече на... Чак ми преседна. Монахинята в мен се обади. Аз залагам повече на... Ей, богу! Аз залагам повече на голи крака и описващо тупето дрехи, отколкото деколтета. В UK, ако някога отидете, има няколко магазина, които са изключително схемни. Не говоря само за Poundland, мисля, че от името е ясно. Има още няколко магазина. Първи от който е Home Bargains, който не е в центъра, но ако някъде го видите, влезте, там има много яки схеми. Не само за дома, ами примерно за туалетката ви, четки за грим съм виждала, красиви чаши съм виждала, коледни украси, хелуински неща. Този път аз обаче за първ път влизах всъщност в Home Bargains, просто до сега не бях намирала такъв магазин наблизо. Аз си взех ето това. Толкова мики нещо. Това е много красива хълорозова миличка, която вътре е... Просто комплект за маникюр. Най-хубавото нещо от Primark, което може да намерите и в AliExpress. Затова не ме мързите, че ви го показвам. Wire Basket, който е бял, отгоре има розово злато. Това не ме питайте как съм го навирала в ръчния си куфър. Тук са събрани в момента всичките ми палетри, които използвам на daily basis. И сега от тук ще изкарам следващото нещо, което взех. То е от Beauty Bay. Beauty Bay е един от най-яките магазини, защото винаги зареждат всичко, което е най-модерно. И има както големи марки, така и индита, примерно LA Splash, които ще изчакаме за черния петък да намалят. До тогава обаче имаше едно друго намаление, не съм проверяла дали още го има, от него аз взех две яки неща. Колко е красива опаковката. Това е малка подриера на Anna Sui и е само това, просто подриера. Но аз преди съм депотвала една щупена пудра и просто реших, че и този път мога да го направя. Купих я, защото беше... Мисля, че намалението беше около 50 или 60% ще ви изложа. Съответно, това издържа на пълната схема. А, вижте колко е разкошно. Мога да го гледам. Идва също така и с това малко пухче за превзети аристократки. Причината да се заребя да си купувам такива красиви неща е един инстаграмски акаунт, който постоянно си качва снимки, които ще ви сложа тук за да видите, които просто да карат да избива консуматорството в теб и да искаш да си купиш най-красивите неща и да правиш само и такива снимки. Другото нещо от Beauty Bay, което просто е сбъдната мечта и ако трябва да съм честна, това майка ми го купи, е... Та-та-та-та! Толкова отдавна искам тая палитра. Това е Weekend Festival палитрата на BH Cosmetics. Показвам. Говорила съм ви преди за BH Cosmetics и че можете да си ги поръчвате не само от Beauty Bay, но и техния сайт в Германия, bhcosmetics.de, където правят и по-хубави намаления от Beauty Bay, но просто там вече е дисконтинюната тая... Спряха да я зареждат, тази палитра. И когато видях, че е намалена в Beauty Bay, нямаше как да не я купя. Просто не мога да си позволя да я спрят от производството и аз да я нямам. Толкова съм мечтала за тази палитра. Тя е уникална. За да не ви отекчавам безкрайно много с тази палитра, която обществото е моята мечта. Искам само да ви слочна, за да направите разликата между ето две палитри, които и двете са цветни,
видимо като Rainbow Palette, на две марки, които са сравнително не евтини. В смисъл, них се води дрогерина, но далеч цените им вече не са дрогерини. Let's be real about it. И така. Ще слочнем цикламеното, оранжевото и синьото, тъй като и тука има такива. Показвам ги. Цикламено, оранжево. Ето това е по-ярко. Цикламено, оранжево и синьо. Това беше NYX. Виждате ли? Нищо, имам чувство, че нищо не стана. Аз ще пробвам пак. Да не кажете, че е измама. Трудно ми е само. Така. Повторени и лежат по ето този начин. Сега, къде ще стоях мокрите кърпички? От цикламеното, синьото и оранжевото. А, имаше и светло синьо, което може да сравним. Милиуавото можехме да сравним, между другото. Ама айде. You see what I mean. Това е един сводж. Синьото е, между другото, малко по-различно, защото не е матово, така че не, може би не е добра идея да ги сравняваме. Но тази на BH Cosmetics матовете са толкова меки, просто са мечта. И само искам да ви покажа. Знам, че това го казвам постоянно. Само искам. Показвам ви само ето този. И ето този. Това са цвят Solstice и Wicked. Умирам. Просто се умирам за тая палитра. А, браво бе, Мишо. Да, never mind. Продължаваме напред. Нещо, което можете да закупите и вие, въпреки че не препоръчвам да купувате парфюми от България, освен ако не знаете някой директно да ги внася от чужбина и да са контрабандни. Тъй като според мен парфюмите, които се продават в българските магазини, са с прецакано качество, но това си е напълно ваше решение. Да, това е новата ми придобивка. Аз не излизам от къщи без парфюм. Този е Black Opium, само че не оригиналния, а написвам името долу, тъй като не искам да го изнасиля, като се опитам да го прочита на френски. Оригиналния съм имала, много ми харесва, сега този също ми допада повече. Има два, които са, нали, нестандарт, новите им серии се едно. Този е вечерния, а другия е по-флорален, мисля. Мирише брутално яко, аз си го взех от летището. Препоръчвам, ако имате възможност да купувате от летища, примерно в Варна на морска гара са хубави. Да, така. Нещо друго, което грабнах от Pull&Bear е ето тази Latex Looking Pula. Тя е червена, изглежда много яко. Идеята зад тази покупка беше, защото много ми допада контраста между латексова пола с плетен пуловер, примерно. Изглежда в моите очи много яко, или с свитчер. Истината е, че последно време изобщо не я нося така. Ами направо се слагам с прилетнали потници дрехи и you know, slut looking stuff. Това няма значение, защото аз все пак излех с добри намерения. Тя от Pull&Bear имаше брутално як пак с изкуствена материя черен пуловер в Pull&Bear, с която стоеше много яко, така я първоначално я пробвах. Просто не го купих, защото имам 1 милион плетени пуловери. Много съм доволна. Има такава черна в Terra Nova. Само че това изглежда по-яко. Ето нещо, което грам не е календарно погледното за сезона, но времето в София е толкова топло, че бих могла да ги нося, ако нямах шелове на кръка и не можех да сложа токове. Това е летния ми обсешън да си купувам сандалетки, защото са ми много удобни за работа и за ходене, понеже не са толкова високи, а са разкошни и много женствени. Тези са един от любимите ми цветове, синьо-зелено, макар да изглежда доста зеленико, но просто фона е такъв и се смесват нещата. Те са от New Look и бяха 12 паунда, бяха намалени. Това е към третия или четвъртия, ако не и петия чифт обувки, които купувам от New Look. Много як магазин, който има сайт онлайн, може да си поръчвате неща, които са, признавам, малко скъпи, но имат много сполучливи модели обувки. Ще ви покажа едни скандални червени токове, които имам от там. Те са фаталната жена токове. Имам едни платформи, които са с дантела отпреде, които също съм ви показвала. Те пак са от New Look, пак така от намаление. Препоръчвам ви,
Ако обичате токчета, знаете, че примерно моя номер е 39 и това непременно ще ми стане. И нямате против да пазарувате така онлайн обувки, поглеждайте от време на време, в New Look има наистина скандални намаления. Примерно тези сандали, платформите ги бях взела за 8 или за 10 паунда, което е без пари. И тези на същия принцип. 12 паунда. Много красиви. Много. New Look. Обувки. Няма да останете разочаровани. Честно казано, мисля, че това е всичко. Ако не броим милионите неща, които купих за Хелуин и за гримовете, но аз не ги броя, мисля, че това наистина е всичко. Надявам се това видео да ви е харесало, да съм ви дала малко идеи относно гримирането, да съм ви запознала с сайтове, които преди не сте знаели или не сте имали толкова доверие. Ако имате някакви въпроси, непременно ги задавайте отдолу в коментарите. Аз обожавам да си говоря с вас, особено за гримове. И хайде заедно да се помолим на черния петък в Beauty Bay да има намаление на LA Splash, за да можем да си купим тези брутално яки мигли, които са с мумия и кричър и така нататък. Ще им оставя снимка, толкова яко изглеждат. За гримове много обичам да ги ползвам, мисля, че става още по-драматично. И така, пожелавам ви един прекрасен ден, утро, следобед, вечер, среднощ или когато иде времето, когато вие гледате това видео, което 100% не ви е приспало, защото аз дрънкам толкова много. И благодаря, че гледате! And all the lights and all the tunnels faded up and left me blind.